Казах за случващото се в село Девино, защото сега ще ви разкажа за един от много любимите ми актьори, много различен и много ексцентричен, който също така загърби суетата на големия град и това не му пречи да се развива великолепно. Искам да ви предложа среща с Юри Ангелов. Прекрасен колега. Браво. Години наред сте звезда в Народния театър. Правите запомнящи се роли в киното и в театъра. Изведнъж излизате от светлината на прожекторите, решавате да напуснете столицата и заживявате на село, близо до морето. Как минава един ден на Юрий Ангелов в Странджа планина, далеч от суетата на големия град? Мога да ви кажа вчерашния ден как мина. Понеже днес трябваше да бъда в Бродилово, а вчера бях в Кондолово, където имам градина и понеже не бях ходил много отдавна, защото ходя в други села, и в други села имам градини, зеленчукови. Трябваше да си полея доматите, колците да набия, да полея всичко, да прекопая бурените и вечерта да пристигна в Бродилово. И слава Богу, всичко се уреди като по ноти. Сбъднахте ли мечтите си, които имахте преди да дойдете тук? Не всички. Имам още мечти, но сега вече се отвори една голяма врата. Една голяма възможност всички да бъдат щастливи, защото не мога сам да бъда щастлив. Аз съм си уредил всичко, винаги съм си го уреждал добре, винаги и почти винаги на индивидуално ниво съм бил щастлив, но сега на тази възраст искам всички да са щастливи. Винаги сте казвал, че не сте вкопчен в професията. Славата не ви ли засяга вече? Даже много ми пречи. Ужасно е да си известен в нашата била родина. Само лоши неща ми се случват от тази популярност. Но не искам да се впускам в подробности. Това е тема на друг разговор. Славата не ме засяга вече. Затова съм потънал в гората. Духовната криза по-страшна ли е от материалната? Духовните престъпления са по-страшни от материалните. Защото заводите могат да се напълнат с китайци, виетнамци. Икономиката може да се възстанови дори в този опадък, който е сега. Нравствените престъпления, които направихме, са непоправими. И затова ще бъдем май доста наказани. В Библията има предупреждение. Нравствеността, ценностната система, когато падне, настъпва Содом и Гомор. Това не е притча, това е реалност. За съжаление, съсловието, в което прибивавах, съзнателно съм го напуснал, съзнателно напълно, допринесе за сваляне на ценностната система в България. И аз на финалния спринт не желая повече да бъда с тях. В момента преподавате актьорство на деца в село Бродилов. Защо решихте да приемете тази роля на преподавател? Изобщо чувствате ли се като такъв? Въобще не съм преподавател, макар че на времето, подигравайки се на всички, които станаха професори, си измислих, че съм професор и за мое учудване всички повярваха. Още ми викат, професоре, как да ви направя кафето. Но съм благодарен на мои приятели, които ми казаха за съществуването на духовно огледало в село Бродилово. 20 години това нещо съществува и в България май за пръв път ще разберат хората за това. Тук се събират талантливи деца, те порастват, някои от тях обикалят света. Талантливите деца на България трябва да се знаят. Слава Богу, духовно огледало е последствие като идея на знаме на мира, за което някои хора си спомнят. И то действено. И слава Богу, че го има. Това е детски лагер, в който децата се занимават с различни дейности, приложени изкуства. Разбрах, че има, освен с така актьорски занимания. Да, има и тенис корт, световен шампион по тенис, преподава тенис. Имаме зали за рисуване, художници преподават на художниците, а аз лично не съм преподавател. Аз съм играещо дете с децата, но леко ги насочвам, все пак имам доста опит. Аз се уча от тях. На времето моя учител каза, понеже Велко Кънев го попита, става въпрос за апостол Караметев, защо ни обръщате толкова внимание, защо говорите и отговаряте на всичко, което ви питаме? И той каза, бе глупчо си, аз се уча от вас, бе. Твърде дълго пребивах в някакви коловози, в някакви сугестии, определености и бях като спънат кон. Сега съм развял грива, защото съм сред деца. Щастлив ли се чувствате? Самонадеяно ще кажа, да, щастлив съм.
Интересна и нестандартна фигура е Юрий Ангелов. Той много отдавна, да, много отдавна се отегли в провинцията, където обаче съвсем не се отказва от изкуството, защото и продължаваше да се снима, и включително играеше в Бургаския театър. Сега, между другото, той е доказателство за това, че човек, дори да му е много публична професията, каквато е актьорската, пак може да, нали, да напусне града, защото, пак казвам, той продължи да играе. Сега, мисля, че така малко преувеличи, като каза, че арт-гилдията, така е едва ли не главният виновник за ценностния разпад, така да кажа. Не, в никакъв случай. Аз не съм съгласен. И той също не е съгласен, защото факта, че работи в тази арт-школа, че обучава малките децата на изкуство, видя колко се запали, когато говори за всичко това, че самия той не се е отказал напълно от изкуството. Просто това е така емоционален изказ на един наистина много честен и раним човек, но точно противно на него, аз мисля, че изкуството е спасение в тези ужасно объркани времена. Не, аз не мисля, че той за изкуството каза каквото и да е, но като във всяка гилдия, в актьорската има хора, които не са голяма чест за гилдията, но не можем въобще да кажем... Не, да, той няма много интересни неща. Хора фантастични, морални... Аз даже си записах нещо. Смислени хора има там. Да, той говореше за нравствените престъпления, което наистина е по-сериозно от другите такива. И едно друго нещо, което страшно ми хареса, че не може човек сам да бъде щастлив, сам да си щастлив. Да. Това е като не можеш да си... Да, може би искаш нещо за хората на изкуството, все пак да си ги на гилдията, да си защити на гилдията. Като човек на изкуството също може да каже, но не смятам, в смисъл, много го уважавам, изключително много го обичам Юрката. Играл съм с него на една сцена. Наистина това е удоволствие да се срещнеш с такъв актьор на сцената. В Бурята сме играли заедно. Но не смятам, малко преувеличи с това, че едва ли не нашата общност малка, наистина изключително малка, е виновна за по някакъв начин загубата на ценностна система и някакви морални устои. Има факти, има представления, които са създадени с чисто идеална цел. Но в това няма нищо лошо. Това са, как да кажа, някакви опити на наши колеги да се изхранват по този начин. Нещо, но има изключително... Тоест, комерциална. Комерциална. Да, това са представленията с идеална цел. Нали? Идеалната цел е от този спектакъл, изиграно на хикс място, ще взема хикс сума. Но има и много високостойностни произведения, които са се направили на сцената от годините, от както Юрката не е на сцената на Народния театър. Наистина има много спектакли. Не говоря само за Народния театър. Да. Говоря за театъра на армията, за сатирата, за Пловдивския театър, във Варна, в Плевен, извинявай много. Преди да стане директор в Народния театър, какви представления се направиха в Плевенския театър? Театър, който го бяха забрали, че съществува. Кой е забрал Плевен? Пленския театър кога е бил за Пленския? Защото имаше много нисък репертуар, Гала, не дей сега и ти като такова. Говориме сериозни неща, наистина имаше репертуар, който не знае. Ти знаеш ли, добре, от както се появи опашката, кажи ми някакво представление преди 10 години. Аз не съм била там вече от много години, но Пленския театър това не те оправдавам, сега знаеш ли за опашката. След малко за Пленската филхармония ще говорим нещо и там, ако кажеш, вече ще пробуда в сърцето. Юли, по ми хареса темата за това, че не можеш сам да си щастлив. Аз мисля наистина като Юрий Ангелов и понеже ти започна тема, мислих, че Дарко иска нещо смислено да каже. Става модерно човек да твърди колко му е хубаво да е щастлив, как няма нужда, че се самодостатъчен, което мен е неотвратителната дума. Защо? Аз мисля, че е такава хора. По принцип, да, мога да си вирея сама. Може би, защото ми е много натоварена и имам нужда и някой път казвам, аз искам да остана сама някъде, нали, да съм далеч от всеки. Не, това, че всеки може да остава сам и ако е интелигентен човек, може да намери с какво да запълни времето си, какво да прочете, да види, да се образова. Това не значи обаче, че си щастлив така. Човек е социално същество. За мен едно от най-важните неща е да можем да си кажем нещо, да намериш сроден човек, с който да говориш на един език, да харесвате едни неща, да ви дразнят други общо. Това значи да си самодостатъчен. Ще бъдеш ли щастлива, ако те затворят някъде на самотен остров и целият ти живот мине там сама? Ами точно сега ако ме питаш, да. Ами не с кого сам. Сама.
Ето Робин Зон Крузо, без Петкан беше нещастен, като се види Петкан се получи всичко в живота. Тръгнаш от острова. Литература просто. Робин Зон. И измислил Дания. Знаеш ли смисъл? Приказка за Робин Зон.